които ми следвате. В това видео ще ви представя външния блок, свален от Climatic Hire. Climatic е мултисплит. Това се вижда по много клеми, които са разположени във външния блок. Това е процесора, тук е IPM модула. Оплакването, за което беше дошло, е, че едното вътрешно тяло не комуникира с външното, докато второто вътрешно тяло обаче работи. Проблем се оказа в единия канал за комуникация и аварията беше конкретизирана в платката и по входната част, където комуникира с вътрешно тяло. Имаше окисление в буксата и затова тази букса я примахнах и директно направих запояване на проводниците там. Платката е отремонтирана и ще бъде поставена на външното тяло. За други ваши въпроси ми потърсете.